Ако скоро ти предстои годишен технически преглед, то ти си късметлия, защото в GTP BG от април до юни имаме специални оферти за теб по твой автомобил. Този сезон сме приготвили специални промоционални пакети за проверка на автомобила ти, които могат да спестят доста главоболя. Времето се затопля, а с това и температурата на асфалта, като в най-горещите месеци тя може да стигне до 60 градуса. Това натоварва сериозно гумите, спирачките и обкачването на автомобила. Затова в нашата сезонна кампания сме приготвили услуги, които да ти помогнат да подготвиш автомобила си за дългите пролетни и летни пътувания. Например, проверка на амортисьорите, които влияят сериозно върху контрола на автомобила ти, особено при по-дълги пътувания. Можеш да направиш лазерно измерване на спирачните дискове, с която проверка може да установим износването им с много висока точност. Друга важна услуга е реглажа на фаровете. Той гарантира, че осветяваш пътя правилно и не заслепяваш останалите участници в движението. Всички тези услуги са част от нашата пролетно-летна кампания, които можеш да ползваш с отстъпка до 50%. А към тях получаваш подарък, тест на съдържание на вода в спирачната течност. Ако искаш да се възползваш от промоциите април и юни, разгледай специалната брошура на GTP BG и запиши своя онлайн част.